Първа история, но днешния клип е втора история за тъжна история на Роб. Това е страшната история за сервер 404. Имало едно момиче на име Алекс, който обичал да открива стари и изтрити Roblox игри. Той ровел и сайтовете, по-скоро тя ровел и сайтовете и линкове, където хора публикували изкупени светове карти, забранени за достъп или такива, които никой вече не помня. Да, малко странно и страшно. Когато го натиснал, значи, аз помисля, че е момиче. Когато го натиснал, Roblox не показал никакво име, снимка или описание, само бутон Join. Любопитството победило, той кликна. Пишете в коментарите дали това беше малко страшно. За мен е да. И ще се насъра точно. Сега ще се насъра. Както и да е. Първото влизане. Светът изглежда като празна градска улица, но загъста червена мъгла. Червена. What? Окей. Това е малко странно. Чатът бил изключен. На стената на една сграда е мигала лампа, а в нея било написано Someone is already here. Или преведено на български, вече някой е тук. Алекс се усмихнал. Само да мина това, да ви го кажа, защото съм го научил точно малко. Алекс се усмихнал, решил, че просто добре направен хорър, но когато се обърнал, видял втори аватар да стои точно зад него, без име, без лице. Той направил скриншот, а когато го погледнал, записа си по-късно втория играч не се виждал на снимка. Да, малко странничко и страшно. Но без лице, според мен, сега коментирам. Без лице, според мен, това е, че ползва Headless. Както аз съм на моя скрин Headless. Така. Второто влизане на следващия ден Алекс се опитал да влезе пак, но линкът го отвел напълно различна карта. Линкът го честен коридор, осветен само от лампи, които ги мигвали. В принцип, това е в моето училище. На дъската пишело You weren't supposed to come back. Или, преведено на български, ти не трябва да се връщаш пак. Това смисълът е, че все едно е влизал в същата игра и то се променя картата, като в моето училище и в смисъл пише на дъската не се връща отново. На това скрипане. След секунди екранът му замръзнал, а профилът му изчезнал от списъка на приятелите и другите играчи. Окей, това е все едно да ни изчезнат всички приятели в кавички. И да, когато все едно ти си играл Roblox 5 години, играл си с приятели, намирал си нови приятели и накрая просто ти е баннал акаунта или колкото разбрах. 3 дни по-късно приятелите му забелязали, че акаунтът му е отново онлайн. Статусът му е гласял сервер 404 is open again. В смисъл, сервер 404 е отворен пак. Значи това смислено означава, че серверът, в който той е играл, е
отворен. Значи смисъл, той ще направил играли. И аз се направя. И до сега, ако потърсиш линк с 404 not found в Roblox играта, те пусне. Не влизай сам. Никой не се връща от там с истинския профил. Нека да го изкоментираме това. Това ме предупреждава да не влизам в тази игра. Искате ли сега да го пробваме? Чакай. Айде да ходим към Google. Окей, сега набързо ще го въведа. Аз съм на компютър. Или по-скоро на лаптоп. И сега да видим. 404 на фон. Roblox аккаунт. Да видим дали е аккаунт. Има и TikTok. Я. Аз между другото. Искам да разбера. Да, аз съм на TikTok. Няма как. О, окей. Окей. Не. Окей. Нищо не мога да го това. Но тук не е. Никодем. Google Journal. Не пише Google Journal. 2018. 2018. О, много. Lost Lands 2017. Чема. 2017. Чема. 2017. Как 2017 аккаунта ми е създаден 2018? Окей, нека да джунам. Но ако не се върна с аккаунта, защото имам Roblox. Inspection what? Не what? Не е позволено или явно ме баннала аккаунта. Окей, това малко страшно. Окей. Малко е страшно. Да, явно не може да се види вече. Но лесно. Това означава ли за тази история, която ще прочета? Чака малко. Дайте да проверим дали има такъв аккаунт. Да, нека да проверим. Нека да проверим. Ако не да букам. Не, нека да чуя. Не. Окей. 404. Not fun. Тук има адски много. Да. Затова ще проверя за снимки по този телефон. Доколкото разбрах, търсих в Google, търсих в изкуствения интелект. Изкуственият интелект го помолих да ми даде снимка на аккаунта му, да има такъв аккаунт наистина. Но той ми обясни, че е онлайн. Но няма потърсих в Google, не знам, но това остава мистерия. Благодаря, че гледахте. Чао, чао.